сметка на Алфонс отделихме 2 дни, цели 2 дни. Направихме страхотен риболов, както на попинг, така и на джигинг. Наистина невероятни риби. Хванахме, откъснаха ни няколко годжука големи, но така е в този спорт. Колкото и да си мислиш, че си добре подготвен, идва един момент, в който нещата се объркат. Няма как да сме недоволни. Наистина това е една от най-райските точки риболовни, на които въобще съм бил. Алфонс, това е групата острови Алфонс, което е всъщност на края на Сейшелите, на края на целия този архипелаг. Сега предстои нощен преход, поради което екипажа зад мене, виждате, разпъва платната, отвориха голямото платно, грот мачата, и на платна ще се придвижим по посока нагоре към столицата до следващата група острови. До там пътят ни е някъде около 12 часа. Наистина, за да стигнем до наистина големите риби, трябва да изминаваме изключително дълги разстояния, които нерядко отнемат цели дни и цели нощи. Наистина си струва, тъй като наистина стигаме до огромните риби. До огромните риби, които със сигурност се държат изключително далече от цивилизацията, от всички населени места. Това налага да се преминават стотици километри, за да се стигне до наистина хубавите риби. Този път имахме късмет и морето беше с нас, беше доста тихо и комфорта на яхтата, която използвахме, беше наистина незаменим. Изкарахме чудесно в очакване на големите риби. Ето вижте как започна всичко. Стигнахме до един страхотен риф, до едно малко островче насред нищото, близо до дроп-офа, където започнахме да използваме слайдери. Много яки въдици, които могат да мятат тези 100, 120, 140, 150 грамови примамки. Започваме да ги мятаме към прибоя и най-добре в началото с тази дейност се справи омето. Той не случайно е един от силните, доайените в нашия бранш, този, от който мнозина има какво да научат. Вие да какво става? Какво става? Викам, много те насилват. И аз си седни. Я пробвай сега и легнал, дали няма да може. Иска големо, ети са големо. Поне си седенични куки. Гледам на живо прави куки. Сега ще видим къде другата. Ние славата линия. Да. Чая да видим мускулите как работят. Я чая да ти махна това, да ти виждат физиономията. Поне за малко. Сега не, сега си на сянка, ай. Ще ми стане рано. Трябва да се... Изкуството изисква жертви. В филмите героите главните не ги убиват, ама някакви проценти загуби са допустими. Помпи, помпи, помпи! То ние отиваме към дълбокото. Добре, че имаш ръкавиците, меташ по-далече. Честно ти кажа.
така, понеко ме я, че съм толкова добър. Чакай да видим. Чакай да не ти се случи нещо. Случка да не ти се случи. Понекога ме я, че съм толкова добър. Ама в какво? В химията? Риболова. В риболова. Че какво общо имаш ти с риболова? Просто по някаква случайност ти кълват някакви риби и това е. Едва си малата. Ми да. Трябва обаче оттам да мина. Бегената влиза в дълбокото. Камера. Скъсаш сега от камерата. Беше единична риба, може да е по-голям. Да. Бяха пасаж. Черно. Аз само черни. Да. Не. Кой е? Давай, влажи. Екстра. Браво. Чичко, нещо ти се огъват мартинките. Правяме се още. Колко още ни остава? Някой ще снимка, ще си прави. Дай, свани го. Като почнем да се напикаваме. Да ни усещат акулите ли? Така и така си го обощава. Абе, Калуяне, снимай. С наближаването на African Banks шансовете да ловим наистина едри джитита се увеличават многократно. Наистина, мислихме си, че на Алфонс ще свършим работата, но тя остана за новите места. Места, които се оказа, че наистина държат изключително едри и много бормени giant травалите. Търсихме ги и на попери, и на слайдери, като, както вече споменах, в крайна сметка слайдерите се оказаха доста по-ефективни в сравнение с поперите. Да се излъжат тези едри риби никак не е лесно, трябват много здрави такъми и изключително сериозен кастинг. Не заметнеш ли далече, нищо не става. Ако примамката не се води както трябва, също тези хитри риби няма как да ти клъвнат. Така че не остава нищо друго, освен да се тренира много усилено по отношение на кастинга, за да има успех. Въобще не е гаранция, че стигайки на мястото с големите джитита ще поженеме успех. Това не е така. Пътя наистина е много, усилията са много, такъмите са изключително здрави и надежни, но едно от най-важните неща е далечното замятане и воденето на примамката, така че да наподобява наистина панически бягаща рибка. Ето, че именно слайдерите започнаха да дават нужните резултати в момента, в който наближихме богатите на джитита територии. Имаше, разбира се, дни, в които едва закачахме по няколко травелита, но имаше и дни, в които кълвяха буквално едно след друго. На почти всяка сериозна проводка имаше по някое завъртане, някоя атака. Бяха толкова активни, че понякога дори се бутаха в примамките и се закачаха не само за устата, и отстрани.
Ето. Пускай си го нормално, да. Браво. Имаше моменти, в които буквално не смогвахме да вадиме едно с друго джититата и за наша радост екипажа доста така сериозно ни помагаше, тъй като куките, с които са оборудвани примамките, са изключително остри и въобще не е желателно да стане някоя инфекция. Разбира се, след като откачахме рибите, ги връщахме обратно във водата. Всичките до една. Травелитата съвсем не са най-хубавите риби за ядене, така че е по-добре да си отплуват живи и здрави, за да може да ни радват за напред. Кой сега е номер 1? И един пак има полуумрел. Ще се мре ли, чиче, или ще се живее, бе? Не отговаря. Случаите, в които се пускахме втори или трети път на дадено резултатно място, не бяха така успешни, както първото минаване, което е съвсем закономерно. Наистина, по-добре е да се мята, да се облавят необловени територии, отколкото на вече наплашените риби да се хвърлят наново едни и същи примамки. Този риболов е наистина доста уморителен, но и много емоционален. Искам да кажа, че времето беше наистина доста добро, което ни позволи да пътуваме доста комфортно. Налагаше се от време на време, след активен риболов, да се пренавържат тъкъмите наново, тъй като дебелия флуорокарбон, здравите възли, вирбели и всичко останало са изключително важни за най-едрите риби, за тези, с които в битките усещахме, че тепърва предстоят. Радостното е, че имаше и моменти, в които успявахме да си починем, тъй като преходите между отделните банки отнемаха по няколко часа, някой път по 2, по 3, а някой път по 10-12 часа. Случваше се да пътуваме както през деня, така и през нощта. Час по час и ден по ден риболова ставаше все по-ефективен, все по-резултатен, а рибите, които излизаха, ставаха все по-едри. Колкото и странно да звучи, приближавайки се към столицата, към Махия, риболова ставаше наистина много по-силен. Все пак трябва да се каже, че за да се стигне до улова на няколко трофейни риби, се изминават наистина стотици километри, хиляди пъти се замята във водата, водят се изключително трудно от тези едри примамки, изисква се доста сериозна физическа подготовка. Наистина да накараш трофейната риба да налети на парче пластмаса или желязо никак не е лесна работа. Налага се много практика и всеки, който е тръгнал натам, трябва да бъде сигурен, че трябва да потренира преди да отиде там с големите риби, защото те просто няма да му клъвнат, ако всичко не е наред. Но ако всичко е наред, ето какво предстои да се случи. Попинга тук на острова и по-парчето го взе един чук. Охо, и там стана грешка. Вземете където не трябва. Не е като... това е акула. Shark. Still shark today. Davis, do we need shark? Ето па бива, па са па акули. Ей, дойди не! Ей! Ей, бе! Ще отиде попера така.
да лова и да се... Ако искаш да спра да дам камера. Дай бе, ако ще ще Аз ще обирам. я взема, сега ще... Да, ще обирам колко мога и това е. Оказва се да ви кажа, че акула, мислехме, че е ЖТ, обаче не. Акула и то не е малка и сега дадох на Дойчин да я вадя, аз ще взема подводната камера да видим как се е ушила. Кажи резултата за акулите и за нас днес. Много на много. Така стария Ибрахим викаше на стария кораб, както падне бойния дук и ни закара на акулите и вика: "О, биг доктор, пад, тук пад там, онам." 10 кг по-малко багаж. Особено някоя жмудичка, като хванеш отдолу и леко се забавиш по пътя и директно тръгва с 200 надолу. И така, имам време, защото сега прехвърлих на Дойчин електрическата макара. И така е в живота. Там едно снаред с напърче. Чакай там да... Това ще ги навърна. Жълтите се е кавър. Коло. Коло, как е? Викаш? Не съм те излагал. Майко. Това няма да е лесно. Не, аз на максимална дистанция ме изпрах.
трябва да ви кажа, че тук не товарния влак, а товарния влак дедом. За съжаление нямам още много влакно. Това е много голяма риба. Не знам дали е GT. Остатък и Чичко го изнасилват и него. Черно типи голямо. Как му завиждам, че към ще го извади. Това моето е много далече от вадане. Той поне 150 метра ми взема аванси. Сега почва дядо вади да вади ряб. Нямам телефон. Ево. Я го бе. Иди помогаш на Калуян, аз само с Ами не, той вика лава. Айде, марш. Черно. Мъжките са черни. Пред да го изнесем. Не може. Човече, моето замина под това. Изведнъж да ви кажа, почнахме да правим риболов, който само в YouTube сме го гледали, без да облавяме риф, без да облавяме точно определена зона, на дрейф се пуска лодката и тук се крият някакви огромни джетета, огромни. Това джете ми запали направо всичките видове аванси, вземи 140-50 метра аванс. Сега вече тежко върви, много тежко. Опасявам се, че не съм сигурен дали ще мога оцелеят след там. Излезнат, за да му лови на твой. Общо взето, това е предела на моите сили и на този вид хеви спининг, защото от тук нататък вече е за някакви фитнес маняци. Че това е голяма беда. Къде ти трева да фърляш колко си бях под мачтата на сега. Ама и аз да не видя нещо. Пуста лакомия. Ще ме съсипе в тази живота. Беги оттам. Беги оттам, вади. Взел си му силата.
мисля, че ови не хвана като нека да е малия. Имаме ли го на камера? Ами не знам. Просто такъв шок изпаднах, като го видях как подаде назад, че... Да не се удари. Така както падна назад, беше много опасно да не си удари главата, аз затова си изкарах това. Аре бе, снимай бе, ей! Това изпаднах в параноя, че ще загубим бе, брат. Снимай бе, това е целият филм бе, ти това като не снимаш, по-куром снимаш. Ами, батко, ти така си изтъркаля, че... По гръб съм пътна. Ама да, не, просто се притесних. Сериозно. Нищо не се притесняй. Тръгна към кнехта, ужас, беше ужасно, разбираш. Падането беше много тъпо. Ми налага се да се охлади човек. Така си излъзах тук и се изшляках във водата с въйцата, ама не пускам. Това. Очилата загубихме ли? Живо бе! Натега! Това е било екшен, било, ама чак такъв екшен. Не ми се струваше, че ще ми се случи. Верно, че тук от това постоянно миене на пълната малко лизгало. Ама какво се прави? Оказва се, че аз съм един паднал с пропал. You wanna come and take it out? Ева да ви скъп тук вече. Пана, ама виж как гадно се е фанал в обля. Бързо. Она едва ме спаси. Абе, тая е по-голямата. Както винаги. Чернички, това са нашите мечти. Олю да има него. Я да не бъде видно лоши. Ето една от мечтите, която дойдохме с Чичко, дойде тук. Време е да си тръгва. И си много. Трябва да призная, че ако не беше Чичко ти, нямаше да го фана това GT. Видях го там с една круперска хурка да пробва да тук там и таман обсъждахме поредната теория, че не сме виждали така и така в нищо да се фърля. Хората викат, има тук големи GT-та. И ама чак па толкова големи и чак па така, чак па да падна в водата. Верно, че се подхлъзнах малко, ама такъв качествен скок. Такава бомба направих със себейста. Очилата ми заминаха, шапката я извадиха. Но за радост не се контузи паднах нищо. И първата ми мисъл беше да държа здраво въйцата, защото не се изпуска той, що се не изпуска. И така, сега от тук нататък ние с Чичко ще пиеме по една биричка и почваме да почиваме, защото сме си свършили работата. Това е.
кажа, че ни доставиха едни от най-приятните мигове въобще в риболовното ни битие.